Ще дам думата на старши инспектор от Пожарна безопасност и защита на населението да ви запознае, както обикновено, с ситуациите и мерките, които трябва да предприемете, след което ще започнем обучението с материалите, които получихте, черновите и бланките образци на протоколите за общински съвет и кмет на община. Сте получили номер, който е номер на Viber телефон, на който може да задавате въпроси, да пишете. След като приключи обучението, всичките ваши въпроси, които сте ги задали на този номер, ще бъдат изписани на стената, която виждате, и ще отговориме на всички тях, които сте задали. По отношение на графиците за раздаване на изборните книжа и материали в предизборния ден, сме се постарали максимално да ги доближиме с графиците на Сиела Норма за раздаване на специализираното устройство, но въпреки всичко, няма да ви лъжа, има разминаване в графиците, така че ще ви помоля да проявите търпение и да изчакате съответно и приемането на специализираното устройство за машинно гласуване, тъй като на тези избори за първи път на местни избори ще се произвежда и гласуване с машини. Така че вие в предизборния ден, освен бюлетините, заедно с останалите изборни книжа от Общинската администрация и член на Общинска избирателна комисия, ще получите и от Сиела Норма специализираното устройство за машинно гласуване. Една машина ще бъде във всяка секция. Сиела Норма в 12 часа ще се включат чрез онлайн обучение за машината, като съответно всички обучителни материали, включително тази презентация, която ние сме подготвили, която днес ще видите, методическите указания на Централна избирателна комисия, обучението от Сиела Норма и другите такива са качени на сайта на Общинска избирателна комисия в раздел съобщения. Тези, които не са, ще бъдат качени днес, и съответно са качени на сайта на Централна избирателна комисия. В раздел съобщения утре на сайта на Общинска избирателна комисия ще можете да се запознаете и да видите с графиците за раздаването на изборните книжа и материали в предизборния ден. Изборните книжа и материали след приключване на изборния ден ще бъдат приемани тук, в зала Арена София, както на предходните местни избори 2019 и 2015 година. Отново сме се постарали да направим по-добра организация и да я надградим от тази от 2019 година. Надяваме се да не е голямо изчакването, но както всички знаете, в София се произвеждат 4 вида избор в една голяма част от секциите. Протоколите са над 6400, а в тези, които вече сте се запознали като образци, които са във вас, ще видите, че отчитането на резултата е разделено на 2. Да, за вас е по-лесно, защото много по-малко ще сумирате и ще смятате, но по този начин протоколите станаха по 2. Така че молбата ми, огромната молба е съответно да не бързате, да си попълните правилно резултата и да дойдете с вярно попълнени протоколи, за да можем и ние по-бързо да ги приемем и да обработим резултата. Като членовете на Общинската избирателна комисия са отново 39, трябва да приемем протоколите над 6500 секционни избирателни комисии. Уверявам ви, че ще направим всичко възможно, необходимо и ще положим огромни усилия, за да може изчакването ви да бъде възможно най-кратко и да се тръгнете. Благодаря ви отново за проявения интерес и че сте толкова много и се надявам да произведем ние безпроблемни
избори с резултат, който разбира се няма да удовлетвори всички кандидати, но той да е такъв, какъвто избирателите са го дали гласа си и са отбелязали и вие сте отчели. Благодаря ви отново. Сега давам думата на пожарна безопасност и защита на населението. Повечето от вас, предполагам, не са за първи път на избори и са запознати с основните правила, но накратко има няколко основни положения, които искам да акцентирам този ден. Първото е по отношение на пушенето. В училищните сгради е забранено да се пуши, т.е. ако някой много така има желание да пуши, не е проблемно извън сградата на училището. Другото е по отношение на отоплителни уреди. Достатъчно топло е, така че не дейте да внасяте разни печки или бързовари или други такива неща. По време на изборите сигурно ще има проверка от страна на колегите. И накратко това е по отношение на основните свързани с сградата процеси. А иначе по време на самите избори, на предходния ден, когато се раздават материалите, желателно всички колеги, които са от секционните избирателни комисии, да се запознаят с евакуационните изходи на училището, с това къде се намира най-близко разположения пожарогасител, в случай, че се наложи да се използва, дано не се случва. На всеки етаж по принцип училищата са оборудвани и има налични пожарогасители. Това е само в случай, нали, ако не дай си Боже нещо се случи. Основните правила за действие с пожарогасител ги има на всеки един пожарогасител, има инструкция, но накратко самия пожарогасител е обезопасен, за да не може да се задейства случайно. Реално, ако трябва да се използва, трябва да се премахне една уловна пломба и да се издърпа предпазния шплент, който предпазва да се натисне ръкохватката. Не е някаква философия. Основното правило, ако, не дай си Боже, се случи късо съединение или нещо там при пламне, стане някакво запалване поради някаква причина, е да запазите спокойствие. Това е най-важното. Да насочите съответно избирателите до най-близкия евакуационен път, съответно да вземете най-близкия разположения до вас пожарогасител и да започнете действия по загасяването на пожара. Това в случай, че това става дума само за началния момент на пожара. Ако сте в изборна секция и стане ясно, че е възникнал пожар някъде, съответно насочвате по най-безопасния път избирателите да напуснат помещението и сградата на училището. В изборния ден със сигурност ще има дежурни учители, ще има колеги от полицията, всички са запознати и ще ви окажат нужното съдействие. Горе-долу това е в общи линии. Другото, което е, че с изборните материали, които ще ви бъдат раздадени, също ще има такива инструкции по линия на пожарната безопасност, с които трябва да се запознаете. Това е от мен. Ако има въпроси. Благодаря. Благодаря. Давам думата, това зад мен всички са членове и колеги от Общинска избирателна комисия. На сайта също пропуснах само, но вие знаете, има телефони, на които може да задавате също след това въпроси. Ако имате някаква информация, разбира се, ви е необходима през седмицата, може да се обажете. Давам думата на Надя Ангелова, която ще проведе обучението.
Добър ден на всички от мен. Както разбрахте, казвам се Надя Ангелова и съм член на Общинска избирателна комисия Столична община. Благодаря ви, че днес в съботния ден сте отделили от времето си и сте тук, за да проведем въпросното обучение на вас като членове на секционни избирателни комисии. Госпожа Витанова вече ви запозна с основните неща, както и с местата, от които да черпите информация. Бих искала просто на екрана да видите сайта на Централна избирателна комисия, съответно на Общинската избирателна комисия. Ето Централна избирателна комисия. Ако свалите с скролера малко по-надолу, виждате местни избори 23-та година. Значи тук е цялата необходима информация, която ви интересува. Съответно в началото, когато влизахте, няколко човека ме попитаха кога ще ви бъдат дадени методическите указания. Знаете, по традиция ги получавате в събота заедно с изборните книжа, като до тогава, както от тук виждате двата варианта на методически указания за гласуване само с хартиени бюлетини или за гласуване с хартиени бюлетини и с устройства за машинно гласуване, така наречените СУЕМГ. Това ще го видите и в презентацията, за да не обясняваме отново какво е СУЕМГ. Всъщност това е специализирано устройство за машинно гласуване. Може да си свалите методическите указания, да се запознаете с тях. Същите методически указания ще бъдат качени и на сайта на Общинската избирателна комисия. Значи в Google, като напишете УИК 2246, излиза именно сайта на Общинска избирателна комисия Столична община. В раздел съобщения, утре, както каза госпожа Витанова, ще бъдат публикувани графика за раздаване на материалите от районните администрации, графика на Сиела за получаване на машините, ще бъде качена презентацията, по която ще говорим след малко, ще бъдат качени отново и методическите указания за по-лесен достъп до тях. Искам нещо да уточня от сега. Вече разбрахте как ще бъдат графиците на Сиела, съответно на районната администрация. Там, където е предвидено машините да дойдат по-рано от часа, в който района трябва да предостави документите, е абсолютно разрешено целият състав на секционната избирателна комисия да бъде в мястото за гласуване. Те са повечето училища, знаете. Да получите машината и след това, в часа, в който е обявено, че ще дойде районната администрация, да отидете на мястото, на което се раздават материалите. На някои места материалите се носят в самите стаи, в която е ситуирана секционната избирателна комисия. На някои места се раздават на входа в фоето на училищата. Затова много моля всички членове на СИК, които вече са получили машините преди часа на раздаване на материалите, да слязат в фоето на училището, за да си получат изборните книжа и бюлетини. Знаете, че за разлика от предходните парламентарни избори преди няколко месеца, този път за получаване на материалите в събота получавате възнаграждение. Сега ще помоля колегите да стартираме презентацията, за да започнем същинската част на обучението. Колеги, нищо ново няма да разберете от тази презентация, поне за тези от вас, които до момента са били членове на секционни избирателни комисии, с някои уточнения, които са важни във връзка с това, че произвеждаме местни избори. Така че още от сега искам да го запомните, защото това е важно в целия изборен процес. На тези избори има така наречената уседналост, т.е. гласуват всички граждани, които имат 6 месеца регистриран постоянен или настоящ адрес в настоящия случай на територията на Столична община, т.е. това е към датата 28 април 2023 година. Така че когато стигнем да говорим за избирателния списък, ще уточниме подробностите, свързани именно с тази уседналост. Нищо ново за вас, всички, както ние, така и вие, всички сме длъжностни лица, имаме определени задължения по изборния кодекс, които за вас започват от момента на назначаването ви за членове на секционни избирателни комисии, за да сте тук, вие вече сте назначени като такива, а съответно, ако някой е тук и още не си е видял името на сайта на Общинската избирателна комисия,
То текат замени и в момента. Общинската избирателна комисия почти всеки ден има заседание, на което прави замени в членовете на секционните избирателни комисии, така че следващата седмица и до изборния ден със сигурност вие ще бъдете назначени като членове на секционни избирателни комисии. Пак казвам, ако някой днес не се е видял на сайта, в понеделник вече ще може да си намери името там. Членовете на СИК знаете, че се освобождават от служебните си и трудовите си ангажименти във връзка с участие в изборите. Уважаеми колеги, имайте предвид, поради броя секции на територията на Столична община, те ще са не по-малко от 1650. Приемането на документите няма как да се случи в нощта, неделя също понеделник. Предвид на което в понеделник най-вероятно голяма част от вас следва да ползват по свой избор платен или неплатен отпуск. Вие ще прецените с работодателя си какъв следва да бъде този отпуск. Ако някой от вас има необходимост върху удостоверението си за член на СИК да се посочи обстоятелството в колко часа е предал изборните книжа на Общинската избирателна комисия, ние ще може да го направим това нещо, вписваме часа на получаването, като вие така или иначе, за да влезете в Арена Армеец и въобще за да тръгнете от мястото, където се намира вашата секционна избирателна комисия, тук до Арена София, извинявайте, трябва да си носите удостоверението за членове на СИК. Така че не го забравяйте в неделя, когато сутринта отидете в секцията. Как ще ви бъдат изплатени възнагражденията? Това традиционно питате. Знаете, случва се по списък през банка ДСК. Най-вероятно ще има втори тур, така че плащането на възнагражденията ще започне поне седмица след произвеждането на втория тур. Вече за районите, за които евентуално няма да има втори тур, това ще го разберете допълнително от сайта на съответната районна администрация. Така че някъде до средата на ноември би трябвало да е решени въпроса с изплащането на вашите възнаграждения. Ето ги и сумите, които ще получи всеки от вас. Виждате, че те са така сериозно завишени спрямо предходните избори, които произведохме през месец април тази година. Всеки може да сметне колко ще получи в зависимост от качеството, в който е назначен в изборите, като нещо важно. За днешното участие на обучението получаваше 40 лева. Тези пари обаче се получават, ако участвате в изборите в неделя практически, защото процесът е свързан. Предвид на което, ако някой по някаква причина от вас бъде заменен до неделя и не участва в изборите, той тези 40 лева не му се полагат. Виждате колко получавате за предаването на материалите в Общинска избирателна комисия, Столична община. Същите са възнагражденията за втория тур, разбира се, без възнаграждение за обучението, защото такова за втория тур не се предвижда. Възнагражденията ви не се облагат с данъци и респективно не ги включвате в годишна данъчна декларация, тези от вас, които подават такава. Колеги, Общинската избирателна комисия е назначила 7 членни членове на секционни избирателни комисии. Те са еднаква като бройка за така наречените обикновени секционни избирателни комисии, които са 1586, съответно за подвижните и за служебните секционни избирателни комисии. Не е нова информация, в подвижните секционни избирателни комисии гласуват гражданите с трайни увреждания, а в служебните секционни избирателни комисии това са тези в лечебни заведения, домове за стари хора и местата за изтърпяване на наказание и лишаване от свобода. Тук към момента виждам, че са само район Сердика, така че тук са затвора и ареста практически. Към момента може да има членове от тези секции. Виждате какво е мнозинството, което ви е необходимо за вземате на решение. Не е необходимо всичките тези неща да ги помните. В методическите указания, с които вие пряко ще работите в неделя, спокойно може да ги ползвате през целия ден и да виждате, ако е необходимо да вземете някакво специално решение по изборния кодекс, колко от вас налични членове следва да гласуват за вземането на съответното решение. В методическите указания има и една такава таблица, която дава най-обща информация, кои лица могат да присъстват в изборното помещение в събота, когато получавате изборните книжа, в неделя през целия изборен ден и респективно в края на изборния ден. Още тук искам да кажа нещо, което така в изборите често среща на практика.
така наречените представители и застъпници на партии, коалиции, местни коалиции, инициативни комитети, които идват в началото на изборния ден при вас, за да се запишат в един списък, или вие поне така го правите, и накрая на изборния ден да получат извлечение от секционния протокол. Уважаеми колеги, този списък не се изготвя в началото на изборния ден, а в края. И в него записвате имената на тези представители, респективно застъпници, които са били при вас при установяването на резултатите и съответно са получили копия от протокола. Вие не водите списък при целия изборен ден на някакъв брой хора, на който да дадете извлечение от протокола. Нямате такъв ангажимент съгласно изборния кодекс. Няма новост в това с какво ви се легитимират тези членове. Наблюдателите са с удостоверения, издадени от Централна избирателна комисия. Това са членове на неправителствени организации, които защитават изборните права на гражданите най-общо. Чуждестранни наблюдатели и такива ще има при всички положения от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Към този момент при нас все още не са дошли, вероятно до изборния ден ще има и такива. Останалите, които застъпници и упълномощени представители на партии, коалиции, местни коалиции, инициативни комитети, знаете, че те се регистрират от Общинската избирателна комисия, съответно застъпниците получават удостоверения за това, а представителите са снабдени с пълномощно, издадено от съответната партия, местна коалиция, инициативен комитет. Към момента няма местна коалиция или коалиция регистрирана в ЦИК, която да има задължителен реквизит печат. Предвид на което и ако в пълномощното на такава коалиция няма печат, това не е реквизит, срещу който да не допуснете въпросния представител в вашата секция. Вече за политическите партии, там те си имат печати, предвид на което и пълномощните са снабдени с печати. На сайта на Общинската избирателна комисия има регистър на представителите, съответно на застъпниците, и може да видите дали това лице, което се легитимира пред вас като такъв, е включено в списъка. Кратки думи за събота, защото там така или иначе някаква особено съществена няма. За графика се уточнихме къде ще го видите в утрешния ден. Съответно по график се намирате на мястото, на което трябва да получите материалите на 28. Добър вариант е целият състав на комисията да бъде в събота, така по-бързо ще си организирате помещението и по-бързо ще се подготвите за неделния ден. Възнаграждение имате, разбира се, ако някой има уважителни причини да не присъства, то е добре да каже на председателя на комисията, за да знаеме ние като членове на Общинската избирателна комисия, заедно с районната администрация, да не изчакваме пълния състав на тази секционна избирателна комисия. Всички необходими ви материали за изборния ден ще ви бъдат предоставени именно в събота. От всички предоставени материали няма такъв, който вие да не трябва да използвате в неделя. Имайте предвид, че имате толкова табла, съответно имам предвид табла, тези, които са с имената на общинските съветници в листите, толкова необходими материали за информационното табло, което е пред изборното помещение, колкото трябва да закачите на него. Значи те нито са повече, нито са по-малко. Те са ви абсолютно достатъчни, съгласно изборния кодекс, и нито едно от тях не следва да унищожавате по какъвто и да било ред. Разбира се, не че не може да ви бъде предоставено допълнително, но това отнема технологично време. От Сиела Норма ще получите машината, тя е по същия начин в куфър, в който се намира самата машина, заедно с разклонителя, заедно с резервните ролки, хартия и пломбите, с които трябва да запечатате отсега, в който ще включите захранването в неделя. В събота тествате машината по познатия начин, заедно с техника на Сиела. Много важно е да проследите дали машината е вашата машина, за вашата секция. Да не е съответно за съседната секция или пък за някоя друга секционна избирателна комисия, която въобще не се намира във вашето училище. Това трябва да го направите още в събота и ако има някакъв проблем, веднага да сигнализирате Общинската избирателна комисия, за да може ние съвместно с Сиела Норма да предприемем съответните действия, за да намерим вашата машина. В противен случай
просто ви казвам, че провеждането на избори с машина, което не е за вашата секция, е абсолютно забранено. Въобще не отваряйте куфара, ако видите такава машина. В машината се намира и пин-кода, който ви е необходим, така че няма да има нещо, което да е пропуснато. Сиела норма този път не предоставят кутии за пускане на бюлетините от машината, те ще ви бъдат предоставени от районната администрация. Ще има 2 урни, едната за бюлетините, които са хартиените бюлетини, едната, която е за бюлетините от машинното гласуване и кутията за отрязъците. Знаете, че вие подписвате протоколите за предаване в края на изборния ден и за приемането с сиела норма. Тези протоколи ще ви бъдат налични в изборните книжа. Те са приложения към методическите указания. В събота ви се предава и печата на секционната избирателна комисия. Той се предава в запечатан плик, който се подписва от вас, от председателя, заместник-председателя, който получава изборните книжа и от член на Общинската избирателна комисия. Този плик не се отпечатва до неделя сутринта. Сиреч вие с печата на секционната избирателна комисия в събота не работите. Не подпечатвате лепенките, които са за залепване на изборното помещение, преди да го предадете на органите на СДВР, не подпечатате някакви изборни книжа, не го маркирате в събота, абсолютно нищо не правите с него. По същия начин, нещо, което е често срещана грешка, на информационното табло пред изборното помещение в събота не поставяте образеца на бюлетините. В неделя сутринта. Моля ви, преминават наистина тези международни наблюдатели, които после обръщат внимание в цялост и на Общинска избирателна комисия и на Централна избирателна комисия, че това е често срещана грешка въобще в Република България по произвеждането на изборите. Така че сега като стигнем до началото на изборния ден, ще видите какви действия трябва да предприемете в неделя сутринта. Параван за гласуване, разбира се, ще има така наречената тъмна стаичка. Той ще е подготвен от Общинската администрация, така че вие като влезете ще го видите въпросния параван. В него си се поставят химикалите заедно с таблото, как се гласува, заедно с списъка на общинските съветници по листи, изписани имената. Това е този път едно доста голямо табло, ще го видите на място как изглежда. Ще има достатъчно място за поставяне на въпросното табло. Казах ви, че всички необходими материали ще ги получите в събота. Разбира се, машината, тя не се поставя в паравана. Самата машина, знаете, че отстрани има едни така като капак или параван, както се казва, към машината, която не дава възможност да се види как гражданина упражнява самото право на глас, т.е. за кой изборен субект гласува. Традиционно трябва да я разположите на място, което е близо до контакт, така че да може при необходимост да се включи и удължителя за резервното захранване на машината и ако съответно е на някаква по-ниска маса, да се постави и стол пред машината, за да е удобно на избирателите, ако е необходимо да седнат, за да упражнат правото си на глас. Изборният ден на 29-ти започва. Аз ще оставя съвсем за кратко този слайд, за да видите какво съдържа информационното табло. Нищо различно. Пак ви казах, че всички материали ще са ви предоставени. Там, разбира се, ще намерите телефоните за връзка с Общинска избирателна комисия, с районното управление на МВР и с прокуратурата. Така че в изборния ден, ако имате някаква необходимост от разговор с нас като членове на Общинската избирателна комисия, да ни потърсите за уточняване на определени неща, свързани с самия изборен процес. Не забравяйте, още от сега тук сме го посочили, бюлетините, които ги слагате като образци на информационното табло, да ги броите като бюлетини, които са използвани. Те се посочват в секционния протокол. И в 3 или 4 секционни протокола, там където ще има избори за кмет на кметство, има място, на което да посочите тези бюлетини. Честичко се забравят от членовете на СИКа.
И нещо абсолютно организационно, което не е, че не го знаете. Знаете, че на 28 също 29 октомври през нощта се преминава към зимно-часово време и връщаме часовника 1 час назад. В случая просто ако не го направите така, че да отидете в правилното време на секцията, ще отидете 1 час по-рано, което е просто безсмислено практически. Така че още вечерта в събота трябва да си организирате часовете, така че в неделя сутринта да бъдете най-късно 7 часа пред изборното помещение, за да започне изборния ден. Ние съветваме всички да бъдат поне 15 минути по-рано пред изборното помещение, да видят кои са дошли там на място, съответно да може в 7 часа нормално да започнете изборния процес. Виждате, че ако са се явили 4 от назначените повече членове на секционна избирателна комисия, нямат проблем да започне изборния ден. Но ако сте по-малко от 4, тогава трябва да ви назначим поне още един човек, за да стартирате съгласно изборния кодекс. Ако няма председател, то заместник-председателя абсолютно законосъобразно може да обяви началото на изборния ден, като преди това е проверил дали са налични в секционното помещение всички изборни книжа, отпечатал е плика с печата на секционната избирателна комисия, маркирал го е, т.е. наранил го е по такъв уникален начин, че той е станал практически уникален за вашата секционна избирателна комисия. Моля ви само нараняването да бъде по такъв начин, че да се откъсне примерно някакво много малко парче от страни на печата, да не се случи така, че се отреже половината печат, че виси някакво парченце от него, защото имало всякакви случаи, след това с този печат не може да се работи. Така че все пак, когато маркирате печата, да може да се отбележи отпечатъка на същия и да е видно какво пише на него. Знаете, че на тези избори, предвид, че се гласува с хартиени бюлетини, на гърба на хартиените бюлетини се поставят 2 печата, преди да я дадете на гласоподавателя, съответно след като той се върне при вас, преди да я пусне в урната, а на бюлетините от машината се поставя 1 печат, след като се вземе самата бюлетина от машината, така че печата ви е изключително важен през целия ден, през целия изборен ден, не само в края на деня, когато ще заверявате протоколите на извлечението от протоколите, които ще давате на представителите, респективно на застъпниците, които са при вас. Какво трябва да направите в изборния ден? Имате кратък чек-лист в методическите указания. Повечето от вас не се затрудняват с извършването на тези действия. Като нещо, което обаче традиционно не правите, по принцип изборния кодекс предвижда с едно решение на секционната избирателна комисия да се разпределят функциите между членовете на СИК. Сега, уважаеми колеги, независимо от това, че едни от вас имат качеството председател, заместник-председател, секретар и останалите членове, всички имат равни права в изборния процес. Тоест няма задължение единия от вас да работи с избирателния списък, единия да пише само протокола, а пък другия да прави някаква друга организационна дейност в изборното помещение. Принципно е добре да си разпределите функциите, защото колкото е по-организирана работата ви, толкова по-лесно ще преминава изборния процес в изборния ден, но дори да не го направите, мисля, че така ще се стиковате в хода на процеса. Иначе, пак казвам, изборния кодекс предвижда писмено решение. Това писмено решение на нас не ни е необходимо, за да го носите по някакъв начин. Общинската избирателна комисия да знае кой какво е правил в изборния ден. Съветвам всички членове на секционни избирателни комисии принципно, така абсолютно доброволно да кажат коя част им е така най-добре се чувстват да работят, дали да дават бюлетините, да следят какво се пуска в урната, дали да работят с машината или да работят с избирателния списък. Защото за разлика от предходни избори, в местни избори работата с избирателния списък е едно така изключително важно нещо, така че да може да се стигне до правилно отразяване на резултатите от секцията и попълване на секционния протокол. Знаете, че се гласува само и единствено с лични карти и с зелени паспорти за гражданите, които са родени до 31 декември 1931 година. Абсолютно забранено е гласуването с шофьорски книжки, свидетелство за управление на моторно превозно средство, задгранични паспорти, моряшки паспорти, дипломатически паспорти и каквото и да било друг някакъв документ.
Ако гражданин каже, че съответно личната му карта е загубена, унищожена или по някакъв повод той няма такава, следва да посети съответното районно управление на МВР. Там ще му бъде издадено специално удостоверение с снимка, в което ще удостоверят неговата самоличност. Това, само и единствено това удостоверение му дава възможност да упражни правото на глас при вас. Съответно, вие да впишете във въпросното удостоверение, че този човек е гласувал в еди-коя си секция за избори за общински съветници и кметове на 29 октомври 2023 година. Уважаеми колеги, това удостоверение не го събирате и прилагате към избирателния списък, за разлика от другите удостоверения, които трябва да съберете, защото това всъщност е удостоверението, с което гражданина се легитимира предвид неналичието на лична карта от него. Иначе някакъв друг способ за гласуване като документ, с който трябва да удостовери самоличността си, този избирател няма, изборния кодекс не го е предвидил. Така че ако някой избирател много държи да гласува с някакъв друг документ, то вие можете да направите един кратък отказ, писмен трябва да бъде този отказ, защото той не може да гласува във вашата секция. Този отказ се обжалва пред Общинската избирателна комисия в много кратък срок от вашето издаване, като Общинската избирателна комисия трябва да се произнесе в срок от 1 час от получаването на този отказ, за да знае гласоподавателя ще гласува или няма да гласува на тези избори. Избирателният списък, за разлика от предходни национални избори, има 2 части този път. В част първа са вписани всички граждани, които имат постоянен, съответно настоящ адрес и попадат на територията на вашата секционна избирателна комисия. В част втора са вписани гражданите на държави членки на Европейския съюз, които са подали заявление за гласуване в Република България. Знаете, че съгласно изборния кодекс такива граждани имат право да гласуват само на местни избори. На сайта на Столична община по райони са качени именно избирателните списъци част 2, като за тези райони, които към момента са налични на обучението, аз ще ви кажа в коя секция въобще ще имате част 2 на избирателния списък. За район Средец има в секция 8 и в секция 33. В район Сердика има в секция 31, в район Възраждане има в 1, в 38 секция и в 55 секция такива граждани. В Овча купел има в 41, 62 и 69 секция. И най-много са в район Витоша, колеги. Има в 3 секция, в 5, 6, 8, 22, 23, 25, 54, 59 и 70 секция. Във всички останали секции от тези 10 района, които се намирате днес тук, няма част 2 на избирателния списък. Което означава, че на съответното място, там където ще подписвате в събота протокола за предаване на избирателния списък, съответно протокола, който е за отразяване на резултатите от съответния виз избор в вашата секция, в тази графа вписвате числото 0. Вие практически няма да имате чужди граждани. Знаете, заради приемането на така наречения GDPR или защитата на личните данни, не следва да четете имената на избирателя на глас, т.е. той като дойде с лична карта при вас, трябва да видите къде се намира като 3 имена ЕГН в избирателния списък и да впишете данните от личната карта. Затова и в началото ви казах, че работата с избирателния списък на местни избори е изключително важна и трябва тези дейности да бъдат осъществявани от тези от вас, които се чувстват най-сигурни да го правят. Към избирателния списък отново има списък на заличените лица. Стандартните съкращения, които са в него, са същите, както и на предишни избори, по МП и НА, значи, че лицето е поставено под запрещение, изтърпява наказание, лишаване от свобода или е включено в избирателния списък за гласуване по настоящ адрес. До 14 октомври абсолютно всички граждани, които искаха да гласуват по настоящ адрес някъде на територията на Република България или на територията на София, ако имат постоянен адрес някъде в провинцията, следваше да подадат заявление за гласуване до съответната общинска администрация.
което означава, че тези лица са ви включени в основната част на избирателния списък и ако някой гражданин от вашата секция е заявил, примерно, да гласува в Пловдив, Варна или Бургас, абсолютно случайно избирам градовете, то този гражданин е включен в списъка на заличените лица. Нещо, което честико се случва на местни избори и имаше доста грешки от секционни избирателни комисии на предходните местни избори. Има граждани, които в изборния ден идват при вас, носейки едно удостоверение за настоящ адрес, издадено от районната администрация, в което пише, че те имат настоящ адрес, регистриран примерно на 14 август тази година или пък на 15 декември 2020 година. Абсолютно произволно избирам датите. И ви казват, аз съм в тази секция, тук съм пропуснат в избирателния списък и искам да гласувам. Такъв гражданин не може да гласува и не защото няма право, а защото до 14 октомври, когато изтече този срок, той не е заявил желанието си да гласува по настоящ адрес. Вие честичко правите грешката, при което им взимате въпросното удостоверение за настоящ адрес, вписвате ги под черта в избирателния списък, давате им декларация, разбира се, че не са гласували и няма да гласуват на друго място и ги допускате до гласуване. Тази грешка не следва да бъде допускана. Такъв гражданин просто му казвате, че той е изпуснал срока до 14 октомври, така че всъщност има две възможности. Да отиде в секцията си по постоянен адрес, където е тя на територията на Република България и да гласува там, или всъщност да гласува на другите избори. Нали? Преценката е лично негова. За Столична община гласуване по настоящ адрес, подаване на заявление за гласуване по настоящ адрес не е допустимо, защото става въпрос за територията на един и същи административен район, Столична община. Затова има граждани, които са се сменили постоянните адреси след 28 април, когато в началото казахме, че от когато се броят 6 месеца уседнало съгласно изборния кодекс. Тези граждани, независимо, че са сменили адреса след 28 април, те продължават да гласуват по постоянния си адрес преди промяната. Такива граждани се обаждаха често в Общинската избирателна комисия, така че, примерно, ако е бил с постоянен адрес в район Люлин, а пък след това отишъл в район Оборище, всъщност този гражданин ще дойде в район Люлин и трябва да гласува при вас, защото той се намира в избирателния списък в район Люлин, а не в район Оборище. Едва на следващите местни избори той ще бъде включен в списъка на район Оборище. Съкръщението НА извън Република България значи, че това е гражданин, който има настоящ адрес извън територията на Република България. Той няма уседналост, предвид на което и не може да гласува. Същото и не отговаря на изискванията за уседналост. Значи всички тези граждани от списъка на заличените лица, срещу които има въпросните съкръщения, могат да гласуват при вас само ако се снабдят с така нареченото удостоверение по член 40 от Общинската администрация. Всички общински администрации са дежурни в изборния ден, такъв гласоподавател може да ги потвърди, да ги посети, и ако там Общинската администрация прецени, че за него е отпаднало основанието да бъде включен в списъка на заличените лица, то той ще получи въпросното удостоверение. Тогава с това удостоверение се връща при вас да гласува, вие го заличавате от списъка на заличените лица, заличаването е с прекарване на една хоризонтална линия през неговото име, вписате го под черта, давате му декларация, че не е гласувал и няма да гласува на друго място, или това е образец 80, вие ще я видите в изборните книжа, въпросната декларация, и вземате удостоверението на този гласоподавател. Това удостоверение по член 40 се прилага към избирателния списък, заедно с декларацията, която той ще ви подпише, че е вписан под черта. Под черта няма новост, вписвате се по принцип вие като членове на секционни избирателни комисии, органите на МВР, които охраняват секцията, заедно с техника на Сиела, ако иска да гласува във вашата секция. Сега на местни избори, разбира се, има особеност. Ако вие сте, примерно, от район Красна Поляна или от район Връбница и сте си членове на секционна избирателна комисия в тези райони, то тогава вие имате право да гласувате и за кмет на район. Иначе всеки един от служебно заетите лица може да гласува за кмет на община и за общински съветници. Ако обаче по някаква причина политическата партия, която ви е предложила, ви е сложила
ви е включила в списъците за членове в Красна поляна, а пък вие примерно сте от Изгрев, то тогава в тази секция, в която сте член в Красна поляна, не може да гласувате за кмет на район, защото вие нямате постоянен адрес на територията на района за избор на кмет на район. Изборния район, съгласно изборния кодекс за гласуване на кмет на район, същото и за кмет на кметство, между впрочем, пропуснах да кажа, е територията на съответния район и територията на кметството. Затова и в методическите указания Централната избирателна комисия е предвидила, че такива служебно заети лица, които не могат да гласуват за всички видове избори, които се произвеждат на територията на тази секция, гласуват с хартиени бюлетини. Кой ще си тръгне, аз не мога да кажа. Така или иначе гласуват или само гласуват само за общински съветници и за кмет на община, без кмет на район. Това трябва да го проследяват, съответно за кмет на кметство, трябва да го проследявате изключително внимателно, като в графа забележки е важно да водите именно тази забележка, съответния гласоподавател за какъв вид избор е гласувал. Не е задължително да се гласуват за трите, респективно за 4-те вида избор. Абсолютно е възможно един човек да иска да гласува само за един от трите или за два от трите или съответно и за кмет на район, пък без за кмет на кметство, там където ще се произвеждат избори за кмет на кметство. В методическите указания е записано, че в забележки записвате гласувал без КО, което е кмет на община, ОС, което е общински съветници, КР, което е кмет на район, или КК, което е кмет на кметство. Значи, както и да запишете въпросната забележка, то е изключително важно да водите такива записки за всеки един гласоподавател, който не е гласувал и разбира се за всички видове избори, защото в края на изборния ден, когато борите подписите и установявате резултатите, няма да може да прецените правилно колко точно човека са гласували, т.е. са положили подписи в избирателния списък за съответния вид избор. Не е нещо ново, на всички местни избори е така, дотолкова доколкото изборите са повече от един, а избирателният списък е един. И в трите или в 4-те протокола за отразяване на резултатите от изборите е абсолютно възможно да имате различен брой гласували за съответния вид избор. Не е задължително да търсите едно и също число. Допълнителната страница под избирателния списък, и това няма нищо ново, започва след подписите на кмета и на секретаря на района. Това е един бял лист, в който всъщност започвате да вписвате първо вас като членове на секционни избирателни комисии, които ще гласуват. Нещо, което ще видите и в презентацията сега, какво означава охрана на секцията. По принцип там, където има повече от една секция на територията на училището, охраната е по-скоро ситуирана някъде в стая, която е на първия етаж на училището, на входа. Значи тези колеги преценяват в коя секция ще гласуват, обикновено на първия етаж. Там, където има по една секция в място, някое читалище, примерно, там охраната обикновено е една и секцията е една, така че тя гласува там. Има много колеги от структурите на МВР, които са командировани от други части на страната и които в някои от изборите искат да гласуват за местни избори, което няма как да се случи в тази хипотеза. Първо тези граждани имат и постоянни и настоящи адреси някъде на територията на Република България, предвид на което и те не отговарят на изискванията на кодекса да могат да гласуват на територията на Столична община. Така че за тези служебно заети колеги от структурите на МВР важат същите правила за гласуване, както и за вас. Първо трябва да проверите на територията на кой район се намира постоянния адрес на въпросния колега и едва тогава да прецените, освен за кмет на община и за общински съветници, което е в общия случай, дали може да упражни правото си на глас за кмет на район и съответно вече тогава да му предоставите хартиените бюлетини за гласуване.
Има няколко категории лица, които могат да бъдат вписани в избирателния списък с едни удостоверения, които са различни от това удостоверение по член 40. Това са такива лица, които са били включени в списъци на места за изтърпяване на лишаване от свобода, в лечебни заведения или в старчески домове евентуално. Те получават удостоверение от директора на съответното заведение. То е различно приложение, 16 го виждате в изборните книжа. Тези лица отново ги вписвате под черта в избирателния списък, давате им декларацията, че не са гласували и няма да гласуват на друго място. И това удостоверение, което им е издадено за включване в избирателния списък по постоянен адрес, отново го вземате към избирателния списък. Лицата, които са, значи това касае по-скоро служебните секции на територията на лечебни заведения или домове за стари хора, лицата, които са по график на работа този ден, имат право да гласуват в тази служебна секция, като отново попълват въпросната декларация, приложение 80, че не са гласували и няма да гласуват на друго място. Има и случай, в който да се яви лице, което твърди, че наистина е пропуснато от избирателния списък, макар че избирателните списъци отдавна са разпространени по съответния ред и всеки е можел да провери дали го има или не в този списък. Значи тогава, ако установите, че наистина това лице е пропуснато, може да го впишете и него под черта в избирателния списък. Просто не забравяйте всички, които ги вписвате под черта, да им давате декларациите, че не са гласували и няма да гласуват на друго място. Не за друго, защото тези декларации и приложения към избирателния списък след това се ползват от Главна дирекция ГРАО за проверка дали лицето законосъобразно е упражнило правото си на глас. На сайта на Главна дирекция ГРАО е качен софтуер. То е приложение, което по ЕГН всеки един гражданин може да провери в коя секция гласува, т.е. в коя секция може да упражни правото си на глас. Тази информация може да я проверите и вие, ако разбира се лицето ви предостави ЕГН, защото някои граждани не искат да го правят, просто твърдат, че ги няма в избирателния списък, не знам поради какви обстоятелства. Ако пък съответно самото лице се провери, просто да ви покаже и на вас, че наистина гласува във вашата секция, за да го впишете в избирателния списък. Гласуване с придружител. Тук няма никаква новост, откакто е приет и предишния и настоящия изборния кодекс. Знаете, че ако някой каже, че е неграмотен, не може да гласува с придружител. Обикновено гласуването с придружител е за граждани, които имат някакви увреждания, които не им позволяват сами да упражнят правото си на глас. Сега друг е въпроса, ако гражданин твърди, че е сляп. По принцип, слепотата е обстоятелство, което трудно може да бъде преценено от вас като членове на секционни избирателни комисии. Изборният кодекс казва, че председателя преценява, като това лице не е необходимо да представи някакво решение на ТЕЛК или на НЕЛК, от което да е видно, че то наистина, примерно, е сляпо. Но така мисля, че ще се ориентирате в това дали вижда или не вижда лицето. Сега искам да споделя с вас един случай от предходни избори. Имахме един гражданин, който твърдеше, че е сляп и не може да гласува. Тогава беше районна избирателна комисия, но той е сетаят в общи линии. Не го бяха допуснали, защото бяха установили, че човека вижда. Впоследствие той подаде жалба при нас, при което така много хубаво си беше написал жалбата, в която описа и че как хубаво е виждал екрана на машината. Предвид на което явно слепотата не е била в такава степен, че да не му позволи да упражни самостоятелно правото си на глас. Така че преценявате вие да това лице може да гласува само, ако не упражнява и подава изборния си глас с придружител. Придружителят не се подписва в избирателния списък. Имате списък на придружителите, това е изборна книга, където записвате там името на въпросния придружител и този списък на придружителите се прилага към избирателния списък, а в графа забележки, виждате, се записва защо, отбелязвате, че въпросният гласоподавател е гласувал с придружител, защото той практически не може да ви се подпише в избирателния списък.
Нали, важно е документа за самоличност да връщате на избирателя едва след като ви се е подписал в избирателния списък, т.е. след като е пуснал хартиените или бюлетините от машинното гласуване в съответната изборна урна и вие сте попълнили абсолютно всички данни на избирателя. Не коментираме нищо по отношение на гласуването с машина, не за друго, защото в 12 часа Сиела Норма ще я включим, ще има дистанционно обучение, за да видите работата с машината. Предполагам, че всички от вас са били вече членове на секционни избирателни комисии, по-голямата си част, а пък тези, които не са били. Прекрасно, значи Сиела Норма ще дойдат с машина тук, така че наживо ще пипнете и машината в общи линии. Няма разлика, как казах, по-голямата част от вас, ако са били членове на секционна избирателна комисия или пък съответно са били гласоподаватели, няма разлика за работата с машината, с изключение на това, че вече ще се зареждат 3 или 4 бюлетини последователно, като първо се зарежда бюлетината за общински съветници, след това за кмет на община, кмет на район и накрая за кмет на кметство. Както казах, тук ще го видите как точно ще се борави с машината. Затова и не обръщаме особено внимание. Много важно е да проследявате, като се подпише в избирателния списък, гласоподавателя да се подписва срещу неговото си име. Има много случаи, в които чисто по погрешка, вие му така посочвате с пръст къде да се подпише, той се подписва на съседното място. Съответно в Общинската избирателна комисия се появява жалба от този избирател, че някой друг е гласувал и упражнил правото му на глас. А пък вие започвате да чертаете едни стрелки в избирателния списък, че подписа на този човек отива в друга графа, а пък подписа на предишния отива някъде другаде, което настава един хаос в този избирателен списък. На местни избори не е добре да го правите, не за друго, защото, както ви казах и в началото, гласоподавателите могат да не гласуват за всеки вид избор, съответно вие трябва да знаете конкретно всеки за кой вид избор е гласувал, колко човека пък респективно накрая са гласували за съответния вид избор. Затова и пак казвам, не забравяйте, не бързайте, изключително внимателно бройте подписите в избирателния списък, за да може правилно да попълните и накрая резултатите. Аз ще си позволя да пропусна няколко слайда, защото ние вече говорихме по тези неща, как се работи с избирателния списък и какво се прави. Знаете, че от машината не може да има недействителни бюлетини и не може да има грешки, образно казано, с машината, защото там гласоподавателя, заставяйки пред екрана, следва да упражни правото си на глас за тази партия и коалиция, за която прецени. За хартиените бюлетини обаче въпросът не стои така. Изборният кодекс допуска, че когато предоставите хартиена бюлетина, този гласоподавател може да се върне при вас и да каже, че грешно е упражнил правото си на глас, така че вие имате право да му дадете нова хартиена бюлетина за съответния избор, но само един път. Тоест той може да сгреши един път. Ако ви каже, че и втори път е сгрешил, то тогава му взимате бюлетината, той не ви се подписва в избирателния списък. Той практически не е упражнил правото си на глас. Тези бюлетини обаче, така наречените сгрешени бюлетини, не забравяйте да ги описвате в точка 4 буква Б, е тази точка на секционния протокол. Знаете, от няколко избора назад протоколите са направени така, че всичките тези бюлетини за табло, сгрешени, с някакви фабрични дефекти, с нещо различно, което вие сте установили и не е гласувано, се описват в тази точка 4. Просто запомнете, че всички бюлетини, които сте получили в събота, имат съответното си място и се описват в секционния протокол. Няма такива, които просто се оставят някъде настрани и с тях не се работи, не се пипа. И нещо, което аз не казах в началото, понеже изборите се произвеждат едновременно на хартия и едновременно на машина, няма как да задължите да се гласува само с хартия или само с машина. Тоест да си пазите, примерно, машината за резерва, ако нещо се случи. Или обратното, да гласувате само с машина, пък да си пазите хартията, така, ако машината спре да работи. Ако не дай си Боже се стигне до работа с машините, от работата ни така, на предходни избори е изключително малък процента в София, в което се случва не повече от 3-4 машини на районна избирателна комисия, значи в София горе-долу 10 са били до момента. Надяваме се, че
на тези избори ще се запази същата бройка. Така че гласуваме едновременно и с двата способа, които е предвидил изборния кодекс, т.е. и с хартийните бюлетини и с машината. Какво означава заснет вод и показан вод? Значи, ако има някой гласоподавател, който излезе от паравана и ви показва бюлетината и за който е гласувал, това означава, нали? Или пък евентуално си го снима с мобилно устройство. Знаете, че гласоподавателите не са задължени, както на едни избори преди много години, да си оставят чантите отстрани някъде преди да влезат в паравана да гласуват, така че нали, може и да видите заснет вод, нали, не мога да кажа дали ще се случи това нещо. На този гласоподавател бюлетината му се взема, съответно се пише основанието недействителен вод по 227 от изборния кодекс или недействителна по 228. Този гласоподавател също не ви се подписва в избирателния списък. Пак казвам, че всичко това не е необходимо да го помните, защото специално тези особености си имат съответно място в методическото указание и ако имате такъв случай, нали, може да го ползвате в изборния ден и да справите справка съответно в неделя. Гласуването с машината също смятам да го пропусна, както ви казах, заради обучението на Сиела. До толкова, доколкото, пак казвам, няма разлика. Вие като членове на секционна избирателна комисия може да помагате на гласоподавателите да упражнят правото си, но така, че да не ги насочвате към кой политически субект да упражнат изборния си глас и да не виждате екрана на машината. Нали, трябва да сте пред устройството, също гласоподавателя, не по-малко от 2 метра разстояние, така че просто да го насочвате с думи какво вижда и кой бутон вижда, нали, без да му казвате какво трябва да направи на самата машина. В противен случай, нали, това би било нарушение на изборното законодателство. Не забравяйте да сгъвате бюлетините преди да ги предоставяте на въпросния гласоподавател и след това да поставяте първо единия печат, а след това и втория печат на гърба на хартиената бюлетина, защото иначе тя е недействителна, ако има само един печат. И не забравяйте да слагате печати на бюлетините от машинното гласуване. Да, това е наистина новост от изборния кодекс от предходните парламентарни избори. И е задължително това условие, след като се упражни правото на глас на машината. Ние видяхме как изглежда машината и как изглеждат бюлетините от машината. Различна е дължината на бюлетините за трите вида избор. Просто в Общинската избирателна комисия няма машина за кмет на кметство, но дължината на бюлетините, които се печатат от машината, е различна. Сега знаете, за тези от вас, които са участвали и 21 година на президентски парламентарни избори, че бюлетините се отпечатват последователно. Те са закачени една за друга, така че на всеки гласоподавател трябва да обръщате внимание да вземе бюлетините от машината едва когато се чуе звуковия сигнал. Ако дръпне предварително преди да отпечата на някоя от бюлетините, защото вие практически не знаете той за колко вида избор е гласувал на машината, това може да доведе до блокиране на самото устройство. Така че, по принцип, това е информационна кампания, която от така известен период от време във всички медии се тиражира. Тя е на Централна избирателна комисия, там изрично се казва. Въпросните клипчета за гласуване с машината ги има на сайта на Централна избирателна комисия, на сайта на Общинската избирателна комисия също има такива обучителни материали, но просто гражданите трябва да знаят да не бързат. Иначе ще създадат проблем и на вас. Края на изборния ден, знаете, че е в 20 часа. Ако има гласоподаватели, които са в секцията към 20 часа, председател и секретар събират личните карти само на тези и те могат да упражнят правото си на глас до 21 часа. След 21 часа не е допустимо гласуването съгласно изборния кодекс. В 21 часа вие обявявате края на изборния ден, съответно следва да направите няколко неща. Първо трябва да извадите устройството за видеонаблюдение и видеоизлъчване. Както и на последните парламентарни за тези от вас, които са били членове в тези секционни избирателни комисии, както и сега, ще имаме така нареченото видеозаснемане и видеоизлъчване на преброяването на резултатите от всяка секция, съответно
попълване на секционния протокол. Значи въпросното устройство, това е познатият ви мобилен телефон Моторола, го включвате, за да не правиме реклама на марка, но това е телефона, който ще се получи. Го включвате в 21 часа и го изключвате едва когато подпишете секционния протокол, направите копията от него за представителите на партии, коалиции, местни коалиции, инициативни комитети, съберете всички книжа вече да тръгвате към Общинската избирателна комисия. За разлика обаче от тези избори преди няколко месеца, тук в събота не е предвиден тест на устройството. Тоест, вие ще получите само една инструкция, която е за изборния ден. На сайта на Общинска избирателна комисия съветвам всички да изгледате клипчето за работа с въпросното устройство за видеонаблюдение и видеоизлъчване, за да си припомните всъщност какво се прави с него. Моля обаче всички в събота, когато го получите устройството, да го извадите от кутията и да го включите. Искаме да знаем дали работят всички устройства още в събота. Да не се установи така, че в неделя в 9 часа вечерта има някоя секция, на която тепърва установява, че устройството не работи. Хубаво е това да го знаем в събота. Разбира се, като го включите, вижте какъв е заряда на устройството, без, разбира се, да отваряте инструкцията, без да го стартирате по някакъв начин, да влизате в системата и да установявате резултати. Това не е предвидено за съботния ден, за да тествате по този начин това устройство. Просто вижте дали има достатъчен заряд на батерията, ако трябва, го заредете. Ако не го заредите в събота, то го заредете в неделя. Така обаче, че в неделя вечерта, в 21 часа, когато го включите, то да има достатъчен заряд, така че във времето, в което проверявате резултатите и отразявате същите в секционния протокол, устройството да работи безпроблемно. Разбира се, устройството е снабдено с зарядно, така че поставете го на място, на което да може да го включите в електрическата мрежа. Сега, разбира се, има места, на които ще ми кажете, че има само един контакт, на който е включен един разклонител и трябва да сменяте машината, пък сервиса по устройството за видеонаблюдение. Там, където има един контакт, обикновено районните администрации осигуряват необходимите разклонители. Машината също има разклонител, така че ще имате достатъчно места, на които да може да имате достъп до електрическата система, за да може да работи безпроблемно въпросното устройство. Последно за това устройство, на предходните избори нямаше нито една секция на територията на цялата Столична община, което да имаше проблем с видеозаснемането и видеоизлъчването. Смятам, че и на тези избори няма да има такава. Тук интернетът е изключително добър и предаването на въпросния процес по отразяване на резултатите в секциите няма някакъв технически проблем. Накрая на изборния ден, след като включите въпросното устройство, следва да изключите машината за гласуване. Съответно, там ще отпечата финален протокол от машината. Уважаеми колеги, този финален протокол от машината има само едно число, в което пише броят гласоподаватели, които са гласували на машина. Тоест този протокол, за разлика от там предишните избори назад, не може да го ползвате, за да препишете данните от машината в секционния протокол. Борите си резултатите от бюлетините за машинно гласуване, които ви се намират в урната за машинно гласуване. Това не означава, че този протокол няма да го носите при нас. Той е част от изборните книжа и трябва да го поставите в плик 2. Традиционно има плик 1, плик 2 и чувал турба. Не е необходимо да помните какво трябва да слагате във всеки един от пликовете, съответно в чувала. Има списък. Ако следвате подробно списъка от методическите указания, ще дойдете с всички необходими материали, които са нужни, за да приемеме бързо резултатите от вашата секция, ние като Общинска избирателна комисия. Просто помните, че в плик 1 е избирателния списък с всички декларации и удостоверения към него. В плик 2 са ви протоколите с резултатите, този финален протокол от машината, флашките, двете, които ще извадите, 5 смарт карти, съответно някакви протоколи за оспорване на резултатите, които имате. Тоест, дали някой глас е действителен или недействителен от хартиените бюлетини.
След малко ще преминем към да разгледаме протоколите, които ви дадаха като влязахте в Арена София. Много ви моля, понеже имате само по един секционен протокол, работете първо с черновата. Ама пишете и драскайте на черновата каквото искате, но просто работете с черновата. И след това тази чернова я копирайте и я сложете в плик 2. Ако има някакъв проблем, ако има някаква грешка в секционния протокол, ние, когато ви приемаме резултатите, трябва да знаем откъде да тръгнем. Единственият вариант е ние да видим какво сте писали върху черновата. Ако не работите върху чернова, ако работите директно върху беловата и имате грешки, то тогава изключително трудно се отразяват тези явни фактически грешки. Ако пък решите да не работите върху черновата, не знам поради какви обстоятелства, не ви съветвам да не го правите, а пишете на някакви странични листчета или каквото и да е, моля ви, вземете тези листчета. Просто не ги забравяйте в секцията. Моля ви, не забравяйте, като предавате машините на Сиела, да вземете двете флашки. Бързате, а затова и госпожа Витанова каза, и аз казах в началото на обучението, не бързайте при всяко едно действие, което извършвате в тази секция. В момента, в който дойде техника на Сиела, за да вземе машината, значи това да се случи след като сте пуснали финалния протокол от машината, след като сте изключили, след като сте взели двете флашки. В противен случай става изключително трудно, попълват се констативни протоколи, че нямате флашки. Това създава проблем както на вас, така и на нас и забавя приема на резултатите от комисията. Още в събота ще са ви предадени съответните прозрачни пликчета, в което да запечатате флашката, която е за УИКа, другата флашка, която е за Централната избирателна комисия и 5 смарт карти. Те са си надписани тези въпросни пликчета. Не е необходимо да ги помните кое за кое, с изключение на това да напишете номера на вашата секция и номера на устройството за машинно гласуване. Това номера на устройството стои в въпросната системна разписка. Не обърнах внимание за системната разписка, защото сега като дойде техника ще разпечата една системна разписка. Знаете, моля ви, като я разпечатате сутринта в неделя с така наречения хеш-код. Между другото, от вчера вече в средствата за масово осведомяване, най-вероятно и на сайта на Централна избирателна комисия, този хеш-код ще бъде публикуван. Вие ще го получите в запечатан плик в събота, ще го сравните в неделя сутринта с системната разписка, която ще разпечата машината и тази системна разписка ще ви стои в изборния ден на видно място в секцията. Видно място за мен е примерно една дъската, на която се пишат някакви резултати. Сега знам, че в училищата, когато се проверява активността, има специални маркери, с които се пише. Затова ви моля тези от вас, които са членове на секционни избирателни комисии, да ползват тези маркери, които са предоставени за работа с бялата дъска от съответното училище. Моля ви, не си носете ваши, защото има доста такива дъски, които след избори са унищожени, предвид на което и това създава проблеми в последствие на районната администрация. Има оплаквания и при нас за това. Аз пропуснах да кажа за събирането на данните за избирателната активност в изборния ден. Общинската избирателна комисия ще приеме нарочно решение, като представителите на районната администрация ще минават при вас в определените часове, за да питат колко човека са гласували. Имайте предвид, че това е задължение за представяне на данни на членовете на СИК, респективно към районна администрация и към Общинска избирателна комисия, което се приема като оперативен план от Централна избирателна комисия. Ако някой от вас има така задръжки да предостави тази информация, просто имайте предвид, че сме задължени, както вие, така и ние, съгласно изборния кодекс и решение на ЦИК. Моля ви да оказваме съдействие на районната администрация, така че да имаме изборната активност в изборния ден. Показвам просто съдържанието, защото тук е частта, която е с попълване на данните в секционния протокол, към което минаваме след малко. В презентацията е налично съдържанието на плик 1, съответно съдържанието на плик 2 и съдържанието на чувала турба, с което трябва да дойдете в Общинската избирателна комисия. Моля ви, само не забравяйте, че твърде вероятно ще има балотаж.
за някои от изборите. Нали, това не може да го кажем в неделя. Това ще се разбере едва когато приемеме резултатите от всички секционни избирателни комисии. Затова и е предвидено печата на първия тур да не бъде поставян в чувала. Значи вие трябва да носите плик 1, плик 2, торбата, в която са ви използваните бюлетини, протоколи, каквото там сте сложили допълнително съгласно изборния кодекс, и четвърти плик, в който носите печата. Печата се запечатва в плик, предоставен от районната администрация. Написвате номера на секцията и се подписвате. Този печат ще го предадете на представителите на районната администрация. Както в предишни избори, така и сега, неизползваните бюлетини, вписвате ги колко са като число в протокола, но не ги носите, не ги слагате в чувала, оставяте ги в помещението, в което се намира секцията. Тези неизползвани бюлетини, заедно с другите материали и с неизползваните ролки от машината, ще ги предадете на районната администрация. Така че в чувала слагате само тези изборни книжа, които сте работили, т.е. бюлетините, хартиените, с които е гласувано, бюлетините от машината, черновата на протокола. В общи линии е това. Чувала се завързва стандартно, пишете му номера отгоре, подписвате се, имате си съответните лепенки, които са ви предадени още в събота. Вече говорихме как ще предадете материалите, т.е. как ще предадете машината на Сиела. За протокола няколко думи тук, преди да преминем към попълването на същия. Протокола не го разпластяват по никакъв начин. Протокола също така, той е в формат А3, не го разрязвате по някакъв начин някъде, че да стане като А4. Защото на едните избори дойде една комисия, която го беше разрязала, не знам поради какви обстоятелства и къде беше прочела, че трябва да се случи това нещо. Такъв протокол не може да бъде сканиран, колеги. Протокола отдолу има едни маркери черни. Сега на това, което сте получили, не знам дали се виждат, но на оригинала ще се виждат. Там много ви моля нито да се подписвате, нито да подпечатвате. По принцип, членовете на секционните избирателни комисии много обичат да се подписват на всички страници на секционния протокол, да не би като дойдат в общинската комисия ние да разменим страниците или нещо друго да се сканира за пред ЦИК. Значи всеки протокол си има уникален фабричен номер, който се вписва на всяка една страница, той не може да бъде различен, така че не е необходимо да подписвате всяка страница на протокола. Достатъчно е обаче, колкото членове на СИК сте работили и сте се вписали на първата страница, толкова да се подпишете и на последната страница. По принцип, членовете, както ви казах, са 7 членни, но за съжаление, въпреки че сме длъжностни лица и имаме определени задължения по изборния кодекс, никой не може да бъде задължен да се яви в неделя и да участва в изборите, така че е възможно да има комисии, които да работят с 6 членове, например. Това не означава, че състава ви е незаконен, просто вие сте толкова ще работите, по този начин ще се установят и резултатите от вашата комисия, толкова броя хора ще впишете на първата страница в протокола, толкова ще се подпишете на последната страница. Не забравяйте в този протокол да вписвате и общите данни, в колко часа сте започнали изборите, в колко часа сте приключили подписването на протокола, как е преминал изборния ден, има ли представители на партии, коалиции, инициативни комитети, които са били при вас при установяване на резултатите. Доста често има такива протоколи, които тези данни липсват. Така че обръщам внимание това нещо да бъде попълнено. И съответно, ако се наложи, след като сте работили с черновата и сте попълнили беловата на протокола, пък сте допуснали някаква техническа грешка, не означава, че тази грешка не може да бъде коригирана. Просто ви моля корекцията да бъде направена, като съответното число бъде зачертано с една вертикална черта и до него напишете правилното такова. Съответно, напишете и числото с думи. Ако сте сгрешили в изписването някъде с думи, зачертайте тази дума хоризонтално и върху нея напишете правилната такава.
Не го правете обаче чрез корекция, която да е чрез писане върху самото число в протокола, някакво задраскване, от което не може да се установи какво е реалното число, което вие сте искали да впишете в секционния протокол. Такива технически грешки, явни фактически, ги отстранявате и като се подписвате отстрани на мястото, на което сте направили съответната корекция. Моля ви, всички членове, знам, че някои обичат да се подписват с големи подписи под документите, но това пречи при сканирането на протокола, за да се видят съответните резултати. Подпишете се с малък подпис, така че да има подпис там, където сте направили корекцията, но да е четимо въпросното число. Кратка информация. По принцип в Столична община ще се гласува навсякъде. Ще има машина във всички 1586 секции с малки изключения. Значи като махнем секциите за гласуване с подвижна избирателна кутия и служебни секции, има точно 9 секции, които няма да имат машина на тези избори. В презентацията ги има 21 секция в Оборище, 62 в Сердика, 78 в Слатина, 3 в Студентски, 45 в Овча купел, 12 в Люлин, 54 в Връбница, 32 в Панчарево и 12 в Банкя. Просто в тези секции има по-малко от 300 избирателя. Сега ви моля да вземете протокола, който е за отразяване на резултатите от изборите за общински съветници. Аз ще го заредя също пред вас на екрана, за да може да се вижда. Така. Позволявам си да говоря само по протокола за избор на общински съветници, защото ако разберете как се отразяват резултатите там, няма да имате проблем с останалите протоколи. Не за друго, защото в протоколите и за избор на кмет на община, кмет на район и кмет на кметство няма преференции. Там има по-малко данни, които следва да се впишат. Както виждате, протокола е А3, той протокола ще бъде А3, на вас ви е раздаден просто в по-малък размер, но в протокола са вписани данните на всички членове, т.е. на всички партии, коалиции, местни коалиции, инициативни комитети, които са регистрирали листи за общински съветници в Общинска избирателна комисия Столична община. Вече ви казах, попълвате общата част на протокола и накрая слагате подписите. Моля ви, някои от вас правят грешката попълването на този протокол да започне много по-рано, преди отразяването на резултатите. Изборния кодекс е казал, че с протокола се работи след обявяването на края на изборния ден. Някои от секциите попълват общите данни в протокола, като вашите имена, в колко часа е започнал избора и кой е бил при приключването на изборния ден и съответно преброяването на резултатите, пък даже и подписват протокола преди да напълнат данните в него. Проследете внимателно процеса на попълване на въпросния секционен протокол. В буква А от същия следва да посочите броя бюлетини, които сте получили в събота за съответния вид избор. Вие знаете, че в събота попълвате два протокола. Единият е за предаване на избирателния списък, единият е за предаването на материалите за изборните книжа и материали. В този протокол за изборните книжа и материали той е обикновено формат А3. В него има конкретни точки. Точката е 3. Те са 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, там където ще има избор за кмет на кметство, в което е посочено колко броя бюлетини за съответния вид избор сте получили. Това число вписвате в буква А на секционния протокол. В същия е посочено какво пренасяте. Точка 1 са данните от избирателния списък. Виждате, че в буква А трябва да посочите числото избиратели, включени в част първа от избирателния списък. Това число го има най-долу на избирателния списък, преди подписа на кмета и на секретаря на общината. В част втора вписвате, вече ви казах, кои секции от тези 10 района, които се намират днес тук, имат въобще част втора.
вписвате броя граждани на държави членки на Европейския съюз, които фигурират в този избирателен списък. В точка 1 съответно трябва да съберете сумата от числата буква А и буква Б. Примерно давам ви следния пример. В част първа имате 503 избирателя, в част втора имате 4, т.е. в точка 1 вписвате 507. Вие толкова човека сте получили, имащи право на глас. Точка 2. Брой на избирателите, вписани в допълнителната страница после избирателния списък. Говорихме, че това сте вие като членове на СИК, евентуално на сиела норма, техника, евентуално охраната на изборното помещение. Преброявате колко сте там, 7, 9, 10, вписвате го. Или пък имате някой гражданин, който е бил в списъка на заличените лица, вие сте го заличили, разрешили сте му да гласува тук. Нещо важно, което пропуснах и сега се сетях, на тези избори, както на предходни, студентите и учениците не могат да гласуват с студентска карта и с ученическа книжка. Те или гласуват по постоянен адрес, или съответно са подали заявление за гласуване по настоящ адрес, както се разбрахме до 14 октомври, и са включени в част първа на избирателния списък. Така че студенти, докторанти, курсанти или ученици, за съжаление, не участват в допълнителната страница на избирателния списък този път. Така че там проверявате колко човека сте вписали, вписвате числото в точка 2. В точка 3 следва да впишете броя на гласоподавателите, които са гласували за съответния вид избор, спрямо положените подписи в избирателния списък. Затова и няколко пъти ви казвам, че изключително важно е да следите колко гласоподавател, т.е. кой гласоподавател за кой вид избор гласува. Тук е първия път, в който ще разберете дали правилно сте работили в изборния ден и лесно ще може да установите колко човека са гласували. Съответно, тук вписвате това число. То може да е 250, 347, колкото проверите и колкото подписа имате положени. Като, пак казвам, внимателно проследявате там, където сте записали, примерно без някой вид избор, съответно не борите гласа за този вид избор. Затова и в трите различни протокола, и четвъртия, както се разбрахме за кмет на кметство, в точка 3 е абсолютно възможно да има различни числа. Точка 4. В буква А виждате, че са брой на неизползваните хартиени бюлетини. Значи тези неизползвани хартиени бюлетини ще ги установите последния начин. От общото число на бюлетините, което сте получили, изваждате тези, които сте сложили като образец и сте ги записали в буква Б на точка 4. Примерно 3. Или ако имате съответно някоя сгрешена, или от онези, дето говорихме за показания вод и заснетия вод, вие пак трябва да сте ги написали тук в точка 4, изваждате тях. Изваждате и тези бюлетини с хартиени, с които е гласувано за съответния вид избор. Тях трябва да сте ги посочили в точка 5. Виждате, пише брой на намерените в избирателната кутия хартиени бюлетини. С тях всъщност е упражнено правото на глас. Разликата от общия брой получени бюлетини, като извадите тези, които са ви били образец, заедно тези, с които е гласувано, следва да впишете като неизползвани бюлетини. Тези неизползвани бюлетини, пак казвам, вие сте ги оставили в помещението и сте ги предали на общинската администрация. Точка 5, казах ви, намерените в избирателната кутия хартиени бюлетини. Методическите указания, между другото, казват, че първо трябва да работите с урната с хартиените бюлетини, да установите резултатите от гласуването с хартиени бюлетини, след това резултатите от гласуването с машина. Вие може да прецените, да разпределите по някакъв начин работата си, така че да стане бързо, както казахме и в началото на изборния ден, може да разпределите функциите си в същия изборен ден, така че да може да установите резултатите. Ако можете да работите едновременно с бюлетините за общински съветници, кмет на община и кмет на район, ако не, това трябва да го направите последователно, като започнете, методическите указания са предвидели от кмет на община, след това кмет на район, кмет на кметство и накрая общинските съветници.
Вие обаче преценявате реално как ще отразите резултатите. В точка 5 написвате числото, което установите като хартиени бюлетини в урната за хартиени бюлетини, изборната кутия, от гласуване за съответния вид избор. Точка 6 и точка 7 няма да ви изненадат, защото в точка 6 са всички недействителни бюлетини, а в точка 7 са тези не подкрепям никого. Значи, когато ги разделите в съответния вид избор, общински съветници, кмет на община или кмет на кметство, след това трябва да ги разделите пък по партии, коалиции, не подкрепям никого и действителни и недействителни. Нали? Първо трябва да установите дали гласа въобще е действителен и недействителен и тогава да го разпределите като партия, коалиция, инициативен комитет или не подкрепям никого. Не е задължително да помните коя бюлетина е действителна и коя е недействителна. Отново в методическите указания има кратък чек-лист, ако имате някакъв спор относно това дали гласа е действителен и недействителен. Сега, разбира се, ако гласоподавателят е гласувал с хикс или В, с син химикал, само в едно квадратче, респективно в едно кръгче, то не излиза, не захваща съседното, няма някакви записи като думи, някакви цифри, някакви допълнителни знаци върху бюлетината, тя би била действителна. В обратния случай бюлетината е недействителна. Има особеност, разбира се, при гласуването с преференции за общинските съветници. Ако е отбелязано само в кръгчето на преференцията, а пък няма отпред в квадратчето на съответната партия и коалиция, то тогава вие не знаете практически за кандидата от коя листа е гласувано, така че тази бюлетина е недействителна. В обратния случай обаче, когато е гласувано само за партия и коалиция, местна коалиция, но няма преференция, то тогава се брои като глас само за съответната партия и тези гласове ще се отбелязват в точка 15, където се отбелязват преференциите, като не подкрепям никого. Не подкрепям, а без преференция, извинявайте. Без преференция. Така че не отбелязвайте такава бюлетина като недействителна. Не е задължително всеки път, всеки гласоподавател да гласува и за кандидат от съответната кандидатска листа. Ако имаме независим кандидат, има два независими кандидата за общински съветници, регистрирани от Общинската избирателна комисия. Ако в кръгчето има отбелязана преференция, независимо, че е недействителен, независимо, че е независим кандидата, извинявайте, това си се брои като глас за независимия кандидат, независимо, че има преференции. Той по принцип просто няма преференция срещу неговото име. Той е сам в листата. Съответно, тези бюлетини, които установите като недействителни, ги вписвате в точка 6, не подкрепям никого, ги вписвате в точка 7, там е ясно, не подкрепям никого е последното квадратче най-долу на бюлетината, ясно се вижда какво е вписано в него и всички останали бюлетини ги разпределяте по партии и коалиции в точка 8. При вас в протокола е записано всяка една партия и коалиция в съответен номер, който е определен от Централна избирателна комисия. Много ви моля, там където пишете резултата с цифри, да го вписвате и с думи. Абсолютно е задължително, идват доста секционни избирателни комисии, които са написали резултатите само с цифри. Това забавя тук написването на резултатите с думи. Точка 8, след като разпределите всичките гласове по партии, коалиции, местни коалиции, независими кандидати, в точка 9 следва да посочите общия брой на действителни гласове. Т.е. трябва да съберете всички резултати, всички посочени цифри в точка 8 и да ги впишете в точка 9. Това е по-скоро единствения сбор в секционния протокол, който трябва да направите вие. За да прецените дали числото, което сте посочили, виждате коя е контролата, числото, което сте посочили в точка 5 или всичките хартиени бюлетини, които сте намерили в урната, като сбор е равно на числата, които сте ги записали в точка 6 като недействителни, не подкрепям никого и тези, които се разпределили по партии и коалиции. Т.е. числото, което сте написали в точка 9. Ако до тук тези контроли ви излизат абсолютно правилно, значи вие правилно сте попълнили секционния протокол. Преминавате към отразяване на резултатите, преминавате към попълването на преференциите, от листите за общински съветници.
по абсолютно същия начин трябва да направите и от бюлетините, които са от машинното гласуване. Съветвам ви в началото на изборния ден да проверите дължината на всяка една листа за общински съветници. Вие имате табла, в която са посочени с кръгчета колко броя кандидати има в всяка една партия и коалиция. Максималният брой е 61. От всички обаче, които са регистрирали листи, не всички имат пълния брой кандидати за общински съветници. Затова и проверете всяка една партия и коалиция колко дълга листа е регистрирала. Съответно, при примерно първата партия и коалиция, тук в точка 8 е ВМРО, Българско национално движение с точка 4, има примерно, нали, не помня колко са 20 кандидата, примерно, което означава, че вие следва да разпределите преференции до 120. Нататъка нямате кандидати. Затова и е възможно от 121, както го виждате в протокола, номер 121 до края, до без преференции, да сложите една хоризонтална черта през всички квадратчета. Там не може да попълвате резултати за преференции, защото няма кандидати. Това си го направете на черновата на секционния протокол и след това го пренесете по същия начин в беловата на протокола. По-лесно се попълват данните, по-лесно се сканира секционния протокол. Не е задължително да пишете нули на всяко едно квадратче, но обаче нали, не е и грешка да го направите по този начин. Така че там, където нямате кандидати, или впишете 0, или сложете една хоризонтална черта. Така че от всичките гласове, примерно абсолютно произволно партия ВМРО има 100 гласа, от тях има 50 преференции за 50 кандидата, разпределяте ги от 1 до 120 тези 50 гласа и останалите 50, където няма преференции, ги вписвате без преференции. Така че гласът, общия брой на гласовете за партии и коалиции, които сте посочили в точка 8, трябва да ви е равен на числото, което сте посочили в точка 10. В точка 10 от 101 до 120 плюс без преференции. Ако тук има грешка, означава, че ще се работи контрола на преференциите и ще трябва да установиме къде сте посочили някаква грешка. Затова е важно, пак повтарям, да си извадите дължината на листите за общински съветници. След като сте попълнили тази част на секционния протокол, преминавате към отразяването на резултатите с гласуването от машина. Тук ще ви направи впечатление в протокола, че няма недействителни бюлетини, т.е. няма число, в което да вписвате недействителни. По принцип, съгласно изборния кодекс, недействителни бюлетини от машината за гласуване няма. Така че там имате недействителни по партии, коалиции, местни коалиции, инициативни комитети и не подкрепям никого. Попълвате точка 11 и точка 12. Съответно, числото, което остане като разлика между намерените и не подкрепям никого, а това са реално партиите и коалициите, за които е гласувано заедно с съответните кандидати, разпределяте в точка 13 и общия брой вписвате в точка 14. По същия начин, както с бюлетините от хартия. Преференциите на бюлетините от машина ги нанасяте в точка 15. По същия ред. Дължината на кандидатските листи е една и съща и при гласуването с хартия, и при гласуването с машина. Листата е една и съща в съответната общинска избирателна комисия. Точка 15 попълвате по същия начин като точка 10. Установявате колко е дълга листата, разпределяте по кандидати тези преференции, които сте установили като обща бройка часа и разликата я вписвате в без преференции. Ако до тук сте попълнили протокола правилно, т.е. излезат ви тези контроли, които са посочени в същия този протокол, значи протокола ви е изключително вярно попълнен и няма да имате нито една сработила контрола. Това означава, че нямате грешка. Това означава, че Общинската избирателна комисия ще ви приеме бързо, в зависимост от времето, в което сте дошли, бързо ще обработим резултатите и бързо ще напуснете Арена София.
аз не съм го казвала предишния път, ще ви го кажа и сега. Знаете, че за да дойдете до Арена София, трябва да пътувате само единствено с автомобилите, които са осигурени от съответния район. Те се съпровождат с патрулни коли на МВР, т.е. вие не можете да носите изборните книжа и материали на някое друго място, освен от секцията до Арена София. Така че, уважаеми колеги, в общи линии е това. Здравейте! Аз се казвам Никола Стойков и днес ще направя едно кратко обучение относно машинното гласуване в предизборния и изборния ден. В предизборния ден, събота, машината ще пристигне със специализиран транспорт, отделно от изборните книжа и материали. Тук искам да отбележа, че хартията за машината ще пристигне с изборните материали. След като пристигне машината във вашата секция, ще трябва да удостоверите, че тази машина е за вашата секция. Как може да го направите това? По два начина. Преди да отворите куфара, ще бъде пломбирана с пломба. На тази пломба ще бъде изписана номера на избирателната секция, целият номер на избирателната секция. Това е единия начин да удостоверите, че тази машина е за вашата секция. По-добрият начин, според мен лично, е на машината ще има такова листче закачено. На него е написано мястото, адреса и пълния номер на секцията. И според мен това е по-сигурният вариант да проверите дали тази машина е за вашата секция. След като се удостовери това, ще трябва да се отвори куфара. Маха се пломбата, куфара се отваря и окомплектовката в куфара ще е следната. Една машина за гласуване с идентификационен номер и пломби на съответните места. В случая ще бъдат на две места. Отзад на машината отделението ще бъде пломбирано и отстрани, където се намират флашките, също ще бъде пломбирано отделението. Освен машината, вътре ще намерите адаптер за машината, захранващ кабел за машината, батерия, захранващ кабел за батерията, 5 броя смарт карти, 2 за членовете на секционната избирателна комисия и 3 гласоподавателски карти. Освен това, пин-код и удължител. Това ще бъде окомплектовката на куфара. От тук нататък ще трябва да се разположи машината на правилното място. Кое е правилното място? Така че да може да се осигури тайната на вота на гласоподавателя. Също така машината, ако може да е разположена по този начин, че да е на нивото на очите на гласоподавателя, все пак за да му е по-лесно видима бюлетината, да може да се визуализира по-лесно. Екрана на машината да не е срещу прозорец и срещу пряка слънчева светлина. След като се установи мястото, къде ще се разположи машината, техника ще извади машината и ще я инсталира. Ще му предоставите една ролка хартия и след като пусне машината техника и се визуализира този екран, това е началният екран да го наречем, ще трябва да проверите както той, така и вие, дали съответства правилния дата и час в долния ляв ъгъл. В долния ляв ъгъл датата и часа ще бъдат с 1 час назад, защото в неделя сменяме часовото време. Тоест, ако сега, например, е събота 14 часа, би трябвало да показва събота 13 часа. След това техника ще направи диагностика на машината и ще се отпечата доклад от диагностиката, който доклад изглежда по този начин. Доклад от диагностиката. На този доклад най-отдолу се вижда, че има системен хеш. Съветвам ви този системен хеш най-отдолу да го сравните с системния хеш, който ви се предоставя с изборните материали. Ако случайно се установи несъответствие между двата системни хеша, ще трябва да се свържете с Централната избирателна комисия. Ако всичко е наред и доклада се отпечата, ще трябва да се изключи машината. След като се изключи, ще трябва да се разкачи от електрическата мрежа с цел безопасност. И с това приключва
приемо-предавателен протокол. Извинявайте, ще трябва да подпишете приемо-предавателен протокол, приложение номер 2 и с това приключва за съботния ден. Изборния ден, неделя, преди да стартирате машината, ще трябва да се уверите, че до нея достига електрическо захранване от електрическата мрежа. След като се удостовери това нещо, стартирате машината и отново ще се покаже този начален екран. Ще трябва да се отвори изборния ден. Но преди това ще трябва да погледнете отново датата и часа в долния ляв ъгъл, дали съответстват и както статуса на машината ще пише не е отворен. В дясната част на екрана долу ще има текст, който би трябвало да има текст, на който пише AC. AC означава, че до машината достига електрическо захранване от мрежата. Ако тук има символ батерия, означава, че машината е само на батерия и до нея не достига електрическо захранване. Затова ще трябва по някакъв начин да се намери електрическо захранване от някъде. Така, след като проверите тези неща, трябва да отворим изборния ден. В случая съм го отворил вече, нали, но ще ви обясня как става. Взимате една карта член СИК и пин доклада. Ето ги двете. Вкарва се картата на член на секционната избирателна комисия. Въвежда се пин кода, при което, сега ще ви покажа, при което ще се появи бутон откриване на изборния ден. В случая, както казах, е открит и има бутонче закриване на изборния ден, нали? Но тук горе вместо закриване на изборния ден ще има откриване на изборния ден. Когато натиснете бутона откриване на изборния ден, ще ви помоля и подкани отново да въведете пин кода. Въвеждате го и ще започнат да се печатат нулевите отчети. Те ще бъдат 4 броя. Сега те са доста дълги. Ще покажа, може би най-дългия. Не целия, разбира се. Ето го. Така изглежда един. Така изглежда един начален нулев отчет. Този нулев отчет трябва навсякъде в дясната част да пише 0. Все пак го проверете. Ако случайно някъде не пише 0 или е различна цифрата от 0, веднага се свържете с Централната избирателна комисия. След като изборният ден е отворен, ще има съобщение на екрана, че изборният ден е отворен и че може вече да се гласува на машината. Как се гласува на машината? Само една секунда. След като удостоверите, нали, че гласоподавателя може да гласува в тази секция, давате му една карта избирател 1, 2 или 3. Държа да отбележа, че последователността е важна на картите, т.е. не може с една и съща карта да се гласува 2 пъти подред. След като се удостовери, нали, че гласоподавателя е този, т.е. след като гласоподавателя застане пред машината, извинявайте, той вкарва картата. Зарежда се за кои избори ще гласува. Може да се избере избори за общински съветник, за кмет на община, кмет на район и кмет на кметство. В случая ще ги избере и 4-те, при което се потвърждава избора. След като този избор се потвърди един вид, има още едно съобщение за потвърждение, защото той тук може да се върне, ако е объркал, и да си промени този избор. Ако тук потвърди, вече няма връщане назад. От тук нататък вече трябва да гласува. В случая гласуваме за общински съветник, примерно след това кмет за община, кмет за район и кмет за кметство, при което последния бутон е преглед. На прегледа излиза, нали, опциите, за които е избрал гласоподавателя. Разбира се, може да се върне и да ги промени тези опции. Ако всичко е наред, нали, се натиска бутона гласуване. Изчаква се да се разпечатат бюлетините. Да. В случай не ги дърпам, оставям да се разпечатат и 4-те и да се чуе звуковия сигнал.
Ето ги 4-те. От тук нататък гласоподавателя може да ги скъса, да си ги прегледа и да ги сгъне, нали? Заедно с картата, пуска бюлетините в урната, връща ви картата и така за всеки следващ гласоподавател. Сега, тук искам да отбележа, че ако гласоподавателя вкара карта за гласуване и не гласува, т.е. не направи избор в следващите 3 минути, ще се появи на екрана съобщение, на което ще пише да се добави допълнително време. Ако гласоподавателя не добави допълнително време, след 30 секунди машината ще се деактивира и няма да се зачете, сесията ще бъде отменена и няма да се зачете неговия глас, при което на екрана ще се визуализира съобщение: моля, свържете се с представител на секционната избирателна комисия. Така. След края на изборния ден ще трябва да се приключи и изборния ден на машината. Става по същия начин с карта член СИК, както в началото при отварянето, и пин доклада. Вкарва се картата на член СИК. Въвежда се пин кода. И сега вече се натиска този бутон закриване на изборния ден. Сега ще се отпечатат финалните отчети. Пак са 4 на броя. Те са доста по-малки, отколкото началните. След отпечатването на финалните отчети ще трябва да изключите машината. Това става от бутона изключи, който след секунда ще се визуализира. 4 финални отчета. Натиска се бутончето готово и машината се изключва. След като се изключи машината, ще трябва да си вземете някои неща от нея, както и от техника. Първо се взимате най-важно флашките от машината. Задължително тук отбелязвам, че трябва машината да е изключена и да не свети нищо по нея, за да може да изкарате флаш паметите. Разпломбирате отделението, взимате двете флаш памети, взимате си 5-те смарт карти, освен това вадите остатъчната ролка хартия и не си взимате, подписва се приемо-предавателен протокол с техника, приложение номер 3 и с това общо взето приключва изборния ден с машината.